банда. В момента се намираме на извир Копринка и ще се пускаме сега на състезание. Последната седмица се опитил да направя всичко способно, за да мога да се пусна с CRF-а. Обаче така се случи, че трябваше да се настрои карбуратор, обаче с него имаше проблем и нямаше как да го взема толкова бързо. Затова аз седнем в момента с друг мотор, който видяхте от предишното видео, което ви показах. Така че пак намерихме вариант и няма как просто да ни участваме в това. Затова вчера натварих цялата техника, взех всичките инструменти, взех екипировката, свързахме ремаркето и след като всеки се свърши, който каквито задачи имаше, натварихме моторите и пътувахме цяла вечер, докато стигнем до мястото. И сега сме тук. Ето го отбора. Пешо е с 450-ката неговата бета, аз ще карам на Наско бетата 302-те и той ще кара неговата Хузварна, която е също 302-те. Айде! На кого бълъка! В момента енергията е бая превъзбудена. Толкова много хора имат тук направо, ще е някаква пълна лудица. Язовира е там, много яко се вижда. Трака е около целия, язовира е обиколката с 80 км състезанието и тогава свършваме. Подготвили сме се за най-лошото и се надявам и за най-доброто. То, драги, изгасим ли? Драги, изгасим ли? Драги, изгасим ли, викам? Да, тръгваме да загасим. Ей, измамник! Измамник! Измамник, викам! Yeah.
Чакай! Ай да, тук е една скал! Ел тук! Оле! Оле! Майко мила! Майка ти ще ема! Ще излезеш, а? Дай! Браво! Дай! Тук беше нашето каране, момчета. Деба, майка му, деба. Приятели, сега се върнахме обратно до ремаркето. За съжаление не можахме
да изкараме цяло състезание. Защото както видяхте на пешо мотора Бартиса. И трябваше първо, че 2 часа прекарахме само да го тикаме от колта. Не можахме изобщо да го извадим, попаднахме на много лошо място. Наско и той затъна на много лошо. И като цяло прикарахме 2-3 часа само на едно място, като се въртяхме и бяхме целти в кал. Просто леж. Като цяло още от началото имаше някакви проблеми и нещата не вървяха както трябва, обаче този път изобщо късмета не беше на наша страна. След като изкарахме мотора, той буквално беше до кормилото в кайо в лайна, както видяхте на клипа. Освен това се беше напълнил целия с вода и просто не щеше да запали. И нямаше как да го приберем. Единственият вариант беше с въжето, защото нямаше кой да ни помогне. Ние седяхме там супер много време, както ти казах, 2-3 часа и просто нямаше как да оставя мал човек там и да го заеба и да продължа да карам и трябваше да приключим до там. Нали бе? Кажеш да. Да бе. Я да ти видя ръката. Това така не мисля, че се види нещо, бе. Кюфтенка е малко. Лошо. Така че има и по-важни неща от това. То състезанието няма да избяга. Другия път ще се върнем по-силни. Освен че моторите бяха целите в кал, догоре леж. Пеш ще се направи нещо и на ръката. Сега ще отидем при лекаря, трябва да видим дали е счупена, не е ли. Какво е положението там. Малко съм разочарован. Състезанието беше яко, ама съм разочарован от нас. Късмета на излъга не беше на наша страна. Изморен съм, мокър съм. Целия съм леж. И съм малко тъжен, че така се развиха нещата, ама нищо. Другия път повече. Така че бъдете живи, здрави, ще видим следващия път.